Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем... Аф, Майнкрафт и в бата забравих какво играя. И може би ще правим вампир, хайде, хайде. Ооо, а така. Не, какво е това? Боксинг ринг, не, моля ви се, вампир. Не, как ще правим боксинг ринг? Добре, и това става. Така, ами да се захващаме за работа. Освен това, имам да ви казвам някои неща, като, например, че до... Някъде около месец ще се завърна с воловете 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ето така. Та, горе-долу до един месец ще започвам с волове отново. Само че и в двата канала ще качвам волове. И тук и в този специално за воловете. Понеже тук ще качвам ревюта и някакви такива неща. А пък в другия само волове, които правя някакви неща. Другото, което искам да ви кажа е, че първото ревю ще бъде на онези колички, които качих в Инстаграма, така че ще бъде доста яко, понеже ще сложа GoPro камерата на тях и ще се развихря малко. Имам и други неща да ви показвам, поръчал съм още доста простотийки, които да разгледаме заедно. Абе, постарал съм се като цяло. Освен това, скоро ще подобря и качеството на самия звук, понеже съм поръчал стойка за микрофона и шок маунт и там. Трябва всичко да стане както си му реда. Сега да видим как да направя тук това. Ето така да речем. Така. Това ще го направя с такава мрежа. Бум! Тук трябва да направя стълбички сега. Я да видим как ще ги направим. С пясък ще ги направя. Опа! Ето така. Трябва да сложа обаче и нещо друго. Може би съм изпуснал нещо да ви кажа, но това няма значение. Също сега слагам абсолютно нищо, защото само ще си изгубя времето. Трябват ми пейки. Така. Опа. Колкото ринга ли са? Нека ги направим колкото ринга, за да бъдат еднакви и от двете страни. Също може да го става така. С едно скъсено, но няма значение. Хайде. Леле, имам време. Супер. Всъщност както имам така и накрая ще нямам ден, но 1, 2, 3 и на четвъртото. 1, 2, 3 на четвъртото. Я да видим, ще направим ли най-якият боксов ринг. Въпреки че много не ми се правеше боксов ринг, някакво се навих да го направя. Само да видим как ще направим боксьорчетата сега. Не, защо кривна? Ако остане време, може да направя от другата страна. Но като гледам, май няма да има. Така. Стенд ли се казваха? Опа, какво пиша? Стенд. Аха, ето го. Армор стенд. Не, то пък тук изчезва. Ето така. Правим единия. Оле-ле! На коя страна хванах? Правим другия. Сега ми трябва някаква глава. Ще направя човек срещу Ender Dragon. Така. Gravity, Armor. Хелмита, слагам това. Оле-ле. Не, всъщност това е много голямо. Нещо друго трябва да измисля. Хият бързо. Също зомби да речем. Сега да вземем някакви смешни брони. Бързо. Къде се дяха броните, бе? Леле, какво става, защо? А, къде са? Ето тук. Леле, маля съм ги забрал. Ще сложа бутушки, ще сложа и гащички. Ето така. Леле, през 7 секунди ще успея да ги сложа. Бързо! Трябва да побързам. Дум. Стик. Край няма стигна. Темит. Армс. Аха. Стик. Край. Няма да стигна. Човешката глава. Трябва да ми още обаче дрешки. Ох, бързо. Армс. Дум. Оп. Еми,
мисля, че се справих доста добре. Остават последни секунди. Леле, мале, какво включих? Как беше това за... ето така. Добре, еми, готови сме. Направихме скриншот и е време за бой. Да видим кой ще е направил най-якият бокс оф ринг. Този човек е сложил вилиджери, има осветление. Малко странен, но все пак ще дам гуд. Така, това е моето. Уху! Хора, да ви видя. Легендари, легендари, всички легендари. Е, защо супер пуп бе? Този, това момиченце. Тотал е легендари. Love for you. Тук имам един доста голям и много странен бокс оф ринг, за това ще дам окей. А ние се качихме на професионалния бокс оф ринг на моя, дето го правих. Това беше наистина професионално, тук имаме по-скоро клетка за убиване. Така, това представлява конюшна или какво? Не знам, дори не е квадратно. Или не знам, може и да е. Добре, ще дам окей, защото няма хора. Тук има вириджери зомби. Оу, идеята му е много яка и ми харесва. Ще дам епик за това. Само трябваше да ги сложи в два тъгала. Тук имаме наистина един голям бокс и нокаут. Ако го беше направил по-малко, ще се получи по-яко, затова ще дам гуд. Друго, какво имаме? Оу, тук отново имаме клетка за убиване, като гледам. Няма излизане от това чудо. Давам гуд. Не, окей, ще дам. Така. Хайде. Леле, мале. Чакай малко. Това е като поляна голямо. Тук има да се тича, не знам, много време. То ще се умориш само да стигнеш до половината, пък да не говорим до края. Еми, това нещо е горе-долу като моето, само че е доста по-мъничко и някакво цветно. Ще дам окей. Имаше време да направи още. О, тук имаме бокс оф ринг с един човек. Това победа ли трябва да значи? Не знам. Давам окей. И какво? Аз съм на 6-то място и това нещо спечели. Демит! Да, отстрани направено по-яко, ама... Не знам. Както и да е, 6-то място, аз не мисля, че го заслужих. Трябваше поне в топ 3 да съм някъде. Защото сложих и човек, който се бие срещу зомби. Естествено нямаше ръкавици, защото няма в Minecraft ръкавици. И се може да сложим пръчки, да се бият със стояшки, малко по-селски така, със стоягата по задника. Няма значение, хора, надявам се на вас да ви е харесало и да искате да гледате още Build Battle. Ако е така, може да го покажете като щупите лайк бутона, оставите по един коментар и се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и бъде, че гледахте. Бай-бай!